Антибиотиците спасяват животи. Благодарение на тях някои болести от миналото вече не са смъртоносни, а напълно лечими. Днес обаче изгубихме мярката. Пием ги толкова често, че спират да ни действат. Самопредписваме си ги. Кои са топ правилата за прием на антибиотици? Ще си говоря днес в студиото с моите гости, с които заедно изгледахме епизод от поредицата Попитай лекаря, посветен на антибиотичната резистентност. Казвам добре дошли на две прекрасни дами, Теодора Гамизова, която е магистър по генно и клетъчно инженерство, и Александра Калъчева, която вече е стажант лекар. Здравейте, прекрасни момичета! И двете сте част от iGEM България. Това е отбор по синтетична биология. Отборът е с медал от световен проект, свързан с антибиотичната резистентност. Работите точно по този проект, а Теодора е също така е капитан на отбора. Капитан да. На отбора, да. Нали може на ти да си говорим? Разбира се. Много ви благодаря за което. Аз бих започнала разговора така. Често ли се предписват антибиотици? Може би Александра като лекар? За съжаление, да. Но тук трябва да кажем няколко важни неща, че трябва да правим разлика между вирусна инфекция и бактериална инфекция. Антибиотика е за бактериална инфекция. За вирусна инфекция не трябва да се предписва антибиотик. И когато говорим за предписване на антибиотици, от бактериален причинител трябва да се установи коя е бактерията, кой е бактериалният причинител. Първото, което е, второто да се направи антибиограма, за да се прецени точно кой е антибиотик, а не да казваме дайте един широкоспектрен, дайте втори, дайте трети. Ние в детайли ще разгледаме този въпрос, но и другото, което ми е любопитно, дали влизайки в кабинета, пък и повечето хора просто не се презастраховат и не казват предпишете ми антибиотик. Да. Разбира се, даже нали? И да. Това, което да. Е, че те самите започват, преди дори да са отишли при лекаря, сами започват нали, да пият антибиотик на своя глава. И Теодора същото може да го потвърди. Има изключително голям процент на самолечение, което всъщност това е едно от най-страшните неща. Най-страшното било винаги, за всичко. За абсолютно всяко едно нещо, независимо тук дали говорим за антибиотици, антибиотична резистентност, самолечението никога не е решение и винаги е редно един човек да се обърне към съответното медицинско лице, за да му бъде предписано най-доброто лечение. Говорейки на тази тема, тук имам една статистика, че в Англия е правено проучване, че всеки 10% на всеки 10% от хората се изписват антибиотици. Ей така за всеки случай. Вие като хора, които се занимавате с това, имате ли някаква статистика, някакви цифри, някаква нещо, което може да дадете като данни? Конкретно за България, да. Може би не, но мисля, че има от Съединените щати, ако не се лъжа, беше едно изследване, което показва, че на 13, нали, има изследване, 13 милиона души им е предписан антибиотик, когато не е необходимо, пили са антибиотик и той не е необходим, и 27 милиона, ако не се лъжа, е когато е необходим. Ако не се лъжа, беше така статистика. Това е сериозна статистика. Общо взето да, но покрай, имайте предвид, че ако гледаме статистиката от преди COVID, българите като цяло пиехме доста антибиотици. След COVID, нещата доста се влушиха. Защото безразборно пихме антибиотици, нали така? Да, не знам дали знаете, 18 ноември като цяло цялата седмица е Европейска седмица за борба с антибиотичната резистентност, с осведоменост за антибиотиците и тяхното пиене по предназначение. Имахме честа да организираме събитие по тази тема и точно на 18 ноември, точно предния ден, председателят за България, представителя за България на Световната здравна организация излезе с изявление, че в България след COVID се покачил приема на антибиотици с 20%, докато в останалите страни е намалял с 30%.
Това не звучи много обнадеждаващо. Не, никак. Никак, нали? Никак. И другото, което ми прави впечатление и с което е свързано следващото видео, е, че всъщност при нас в територията на България все още можем да си купим антибиотик без рецепта. Гълтаме ги тези хапчета абсолютно безразборно. Дори при настинка или грип и за съжаление причината е ясна и това е до някъде невежество и неинформираност. До какво води обаче това, предлагам да гледаме. We'll be right back.